Преди седмица парламентарната комисия по електронно управление и информационни технологии слуша изпълнителния директор на Главна инспекция по труда по темата за дистанционната работа, проверките и констатираните нарушения. Сега ще продължим коментарите по темата с Жасмина Сараиванова, експерт социален диалог в Българската стопанска камара. Добро утро и добре дошли! Добро утро! Много казуси и въпроси бяха повдигнати от народните представители преди седмица. Трябва ли според вас да има усъвременяване на българската нормативна уредба или всичко трябва да се остави на пазара на труда, т.е. на договорните отношения между работодател и служител? Разбира се, зависи за кои аспекти на работата говорим. Първо, когато говорим за дистанционната работа, хоум офиса, това са изрази, които навлязоха доста бурно през последните две години в битието на всички ни, трябва да имаме предвид, че работата от разстояние, което е термина, който се използва в българското законодателство, е въведен като уредба в Кодекса на труда през 2011 година. Това е време, когато още никой не подозираше от нас, че ни предстои такова предизвикателство и то в световен мащаб. И това се дължи на едно рамково споразумение между европейските социални партньори, а оттам и на българските социални партньори, по повод на това, че новия свят, 21 век, дигитализацията, така или иначе изискват да се обърне едно по-голямо внимание на това къде ще работим. Дали традиционното ни място за работа, офиса, завода, предприятието, в което сме, ще остане по същия начин, както е било до момента, или ще имаме възможност да работим и от други места. Ще се наложи ли усъвременяване обаче на нормативната уредба, предвид факта, че пандемията накара стотици хиляди българи да работят от къщи? Така е. Това дори не беше и до голяма степен въпрос на избор, как да продължаваме с работата си. В един момент всички трябваше да намерим някакъв начин да продължим да работим, което беше основното. И слава Богу има уредба, която до голяма степен в тази час е удовлетворяваща. Уреждат се правата на работещите, които си остават същите, каквито са, когато те са и на обичайното си работно място. Като интересното тук е, че има възможност за договаряне между работодателя и между работещите за детайли относно работното място, оборудването и други подобни детайли, свързани с работата. Така че имаме възможност и по най-добрия начин да преценим на ниво предприятие, на ниво работодател и работник, как ще стои бъдещата работа. Правата на работещите вкъщи, казвате, са същите като на работното място в офиса. Да. Само, че кой контролира спазването им в този случай? Защото е малко по-трудно. В офиса, нали, Главната инспекция по труда сме свикнали, сякаш, по-така лесно някакси да направи проверки, докато у дома е малко по-щекотлива тази тема. Така е. Изобщо въпросът, който е свързан с правомощията на инспекцията по труда, той е доста засегнат в законодателството и в Кодекса на труда, и има уредени правата на инспектиращите органи в отделни правилници, които уреждат дейността. Винаги могат да се подават сигнали. Но тук нещата не трябва да бъдат решавани много, как да кажа, мигновено, и защото смятаме, че в момента това е актуално. Трябва да се обмислят много неща, защото как един работодател, примерно, може да знае компютъра, който ползва работещия, дали се ползва и от някой друг в домакинството, както в момента има и ученици, които са дистанционно. Може ли да знае дали правилно захранването се поддържа? Това са все въпроси, които трябва да се обмислят много добре и тогава да дойде и ролята на инспекцията по труда. Интересен казус така поставихте на масата. Ученик
ползва служебния компютър, служебния лаптоп на майка си или баща си, който е закупен от работодателя с цел свършване на работа. И какво от това? Случва се. Да, да. В смисъл, какви отговорности в случая? Евентуално заплашен ли е служителя от някакви глоби, ако това се случва? Не, но тук изникват и много други моменти, като например има съответни фирми или институции, които боравят с класифицирана информация, с данни, които не следва да изтичат. Искам да кажа, че този въпрос е много-много, важен и следва да се обмисля за всеки конкретен случай. Много ми е интересно в Българската стопанска камара при вас достигнаха ли в последните месеци такива казуси между работодатели и служители при работа от разстояние? Хубавото е, че сякаш хората успяха да се нагодят един към друг. И не сме имали сигнали за някакви нарушения, още повече за драстични нарушения. Ще ви дам обаче един такъв пример, който ще ви помоля да коментирате с нашия сутрешен блок. Така? Настъпва форс-мажорно обстоятелство и през нощта моята колежка внезапно се разболява. Работодателят се опитва да се свърже с мен, за да я замести. Аз обаче се възползвам от така нареченото право на изключване, което предстои да влезе и в България чрез европейска директива. Кой носи отговорност при това положение, ако една хубава сутрин няма сутрешен блок на телевизията, заради това, че работодателя не е могъл да се свържи през нощта с мен? Точно поради случаи като този, който вие посочихте, това са неща, които могат да се случат на всеки един от нас. И аз като служител може да бъда принудена от обстоятелствата си да безпокоя моя работодател, шефа ми в някакво време, което е извън работното време. И това също не означава, че и той следва да ме по някакъв начин санкционира за това безпокойство. Това означава, че когато говорим за правото на изключване, трябва да имаме няколко неща предвид. Първо, винаги може да има форс-мажорни обстоятелства, които да наложат подобно обаждане, подобно безпокойство, дали на работещия, дали на работодателя от другата страна. Ще бъдат ли предвидени тези форс-мажорни обстоятелства в Европейската директива? Имате ли информация? Ние доста подробно следим процеса на обсъждане и всички тези неща, както ние, така и на европейско ниво работодателските организации и Business Europe, на които ние сме членове, посочват на Европейската комисия и на всички, които изготвят директивата, че нещата не могат толкова лесно да бъдат решени. Трябва да се предвидят различни обстоятелства, които съществуват в реалния живот и трябва да бъдат взети предвид. И другото, което може да така да кажем, че и в момента за работещите от разстояние, за работещите в home office, важат всички правила, които са за почивките по кодекса на труда и които важат когато сме на работа. Тоест, отново, ако е 8-часов работния ден, той сега е 8-часов. И тук вече става въпрос и не само за юридически, и за психологически въпрос. До голяма степен зависи от нагласата на хората как приемат новата промяна. Дали се адаптират. Има хора, които много бързо се адаптираха към дистанционната работа. Те си спазват режима на работа. Има други, за които обичайното, на което са свикнали, дори да се качат в метрото или в автобуса, да отидат до работа, да видят колегите си, липсата на това нещо им пречи. От Главна инспекция по труда обаче посочиха, че част от сигналите и нарушенията са свързани точно с това, неспазване на регламентираното работно време и правото за почивка. Коментарът ви. Защо се получавате така, че служителите вкъщи сякаш по-лесно пристъпват тази граница, работят извънредно, не почиват? Тук голяма роля трябва да имат човешки ресурси в предприятията, които да създадат една добра организация на работния режим. И тогава, когато хората разберат, че трябва да се спазва един режим на работа и не трябва ние, когато сме вкъщи,
да правим някакви други неща и да мислим, че работата е нещо вторично, както и обратното пък, да изискваме повече работа от работещите, когато са вкъщи. Трябва да бъде изчистено на ниво предприятия най-вече. Но когато говорим за инспекцията по труда, е хубаво да има едни дискусии между инспекцията по труда, работодателите, синдикалните организации, за да можем да обсъдим помежду си къде точно са проблемите. Смятам, че с един подобен диалог ще можем да постигнем добри резултати, а също така да мислим и за инспекторите, пък които си представете да трябва да ходят в дома на хиляди работещи. А друг коментиран казус е наблюдението от страна на работодателя за това как служителя си върши работата вкъщи. Имаше дори доклад на организацията Eurofound по тази тема. Да ви попитам как може да се реши този проблем? Трябва ли нормативно или пак да се остави на договорните отношения между работодател и служител? Давам ви следния пример. Работодателя може да иска, нали, да наблюдава едва ли не с камера как служителя работи вкъщи, не разцъква видеоигри или не гледа сериали по Netflix. Служителят обаче пък много си държи на личното пространство и не иска да си показва домашната обстановка, не иска да си показва съпругата, децата, които минават покрай него. Как може да бъде намерен баланс тук? Мисля, че може да бъде намерен лесно баланса. На първо място, нали, което разбира се е грижа и на законодателството, това е по никакъв начин да не се нарушават човешките права. Включително на личен живот, на лично пространство. Смятам, че за това всички трябва да бъдем единодушни. След това вече има доста технически възможности човек да бъде по някакъв начин проследяван какво работи. Това става и чрез кореспонденцията, която изпраща. Има всякакви начини. След това, дори когато сме в връзки, в конферентни разговори, има начин да сложим включително един фон за себе си на компютъра, така че да не се вижда домашната ни обстановка, нещо, което виждам, че все повече хора правят. Така че ние доста се обучихме за тези 2 години как от една страна да продължим активната си работа и обществения си живот и от друга страна все пак да съхраним и личното си пространство. В повечето случаи за извършване на работа от вкъщи трябва настолен компютър или лаптоп. Да. Задължение, ангажимент или добра практика е работодателят да осигури това устройство на служителя. Значи, разбира се, има възможност работодателя да осигури, но могат да се договорят с работещия да му предостави служебен компютър, лаптоп. Но пък има и много хора, например, включително аз в началото на пандемията, когато мой работодател ми предложи да взема офис компютъра си, аз, например, предпочитах да работя на личния си лаптоп. Така че казусите са най-различни и пак ще кажа, най-доброто е, когато работодателя и работещия успеят да договорят помежду си. Ако ви се развали лаптопа обаче по време на работа, какво се случва? Ще изискате ли от работодателя да ви купи нов лаптоп? Да ми предостави друг лаптоп. Разбира се, аз лично бих го направила веднага. Няма ли да съжалявате, че ви се изчупил личния лаптоп за професионални цели? Пак ще кажа, тук действително трябва да бъде направена индивидуална преценка, защото може на този лаптоп и сина ми втори клас също да играе игри и аз едновременно с това да върша и работата си. А чий ангажимент са разходите за интернет, електроенергия и отопление по време на, нали, работното време на един служител вкъщи? За дистанционната работа говорим. Точно така. Питам, защото има и една друга форма на домната работа, но тя е малко по-различна. Не на домната, да. За дистанционната. Тук най-добре отново да се направи преценката с работодателя. Как ще? Иначе поначало работодателя може да поеме различни разходи, но точно тези вече конкретно трябва да се договорят. Ами те, когато служителите не са в офисите, на практика пестят от тези разходи, защото компютрите не работят, вероятно и
другите консумативи ще са по-малко, така че не е ли така логично наистина той да поеме някаква малка част или голяма? Ако започнем действително да гледаме отделните разходи, ще стане много интересна гледка, защото от друга страна, пък примерно работещия пести от транспорт. Нали, казвам го като някакъв общ пример. Така че тук действително при едно добро желание може да се намери начина, но пак трябва да се прецени и доколко работещият сам консумира тези ресурси, които поема работодателя. Благодаря ви много за това участие. Жасмина Сараиванова, експерт социален диалог в Българската стопанска камара.